Здравейте, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ. Включваме се на живо от зала Владислав на комплекс Черно море, морската ни столица, откъдето ще проследим поредното издание на битката за Варна между отборите на Локомотив и Спартак, 14-ти кръг на Ареспубликанска хандбална група при мъжете. Главните действащи лица в момента на терена изгледат символичните гости от Спартак. Те ще бъдат и цяло в син спортен екип. На вратата с номер 12 Ерсин Хюсин, другите вратари с 16 номер Николай Петров, номер 1 Емилиан Стефанов. Полеви играчи 3 Йордан Попов, 27 Живко Димов, номер 6 Димитър Николов, 7 Мартин Тодоров, 8 Евгений Пантелеев, 10 Георги Стоянов, 25 Димитър Стоянов, 13 Здравко Славов и номер 14 Владимир Няголов, както и 22 Делян Илиев. Домакините от Локомотив в червено и черно. Вратари са Ивайло Костов с номер 1 и Михаил Пенев с номер 16. Полеви играчи 24-ти Тансериусно, 5 Теодор Добрев, 4-ти номер Вилиан Негованов, 9 Теодор Вангелов, 10-ти Галин Найденов, 99-ти Теодор Димитров, 8-ми Димитър Грозев, 30-ти Станислав Добрев, 55-ти Бранимир Балчев, номер 14-ти Лазар Лазаров, 3-ти Николай Николов, 17 Веселин Китачев, 6 Александър Димитров и 73-ти Мирослав Симеонов. Треньор на Локомотив Чавдар Чернев, на Спартак Весени Станков. Съди на тази среща Младен Белов от Добрич, Галин Караджов от Горна Оряховица, делегат на Българска федерация хандбал Виктор Найденов от Добрич. Поздравиха се двата отбора. Всичко е готово за началото на този двобой. Около стотина от най-верните привърженици на хандбала са заели места в зала Владислав. В различни позиции влизат в този двобой двата тима. Шампион и носител на купата на страната Локомотив Варна, след като близо 3 години и половина нямаше загуба, 86 поредни успеха, преди няколко дни допусна поражение драматично в последната секунда от Чардафон в Габрово с 23-24. По същото време техните съграждани от Спартак разгромиха състава на Национална спортна академия и записаха трета поредна победа, така че със сигурност ни очаква един емоционален, надявам се, интересен за зрителите двобой тук в зала Владислав. Очакваме и първия серийски сигнал. В този кръг има още един интересен матч. Той обаче е утре в Добрич между Добрич и Чардафон. Още два отбора, освен тези два, които са замесени в битката за топ 4. Останали са двобои са Локомотив Горна Оряховица срещу Асти Хасково и НСА срещу Пирин Гоце Делчев. Почива състава на 8 Ловеч. Очакваме и първия серийски сигнал. Ето го и него. Начало на двобоя. Да видим как ще влязат в тази среща двата отбора. Въпреки загубата, със сигурност фаворити са железничарите, които са и лидери във временното класиране с 22 точки. Отбора на Спартак е на пето място с 12. Атака на Локомотив Тансериусно. Сега добре се групирали. Именно Юсно стреля, но добра намеса на Ерсин Хюсин. Добре застана тук. За Локомотив с номер 16 виждаме, че започва Михаил Пенев на вратата. Там сериозно разбрахте. Виждате и Добрев. Останете за Локомотив да проследим обаче този хълбочен удар. Добавка сега и топката е встрани от вратата. Три поредни удара отправиха железничарите, но не успяха да преодолеят стража. Сега атака чрез пилота на Спартак Димитър Стоянов, т.е. номер 25. Останалите са Георги Стоянов 10, 3 Йордан Попов с номер 14 Няголов и на дясното крило с номер 7 Мартин Тодоров. Да видим тази атака на сините сега. Йордан Попов бездържан, 9 метра ухвърляне. С 27 номер се появи и Живко Димов. Бърза атака на Локомотив и много неточен удар на номер 5. Това е Теодор Добрев. Възможност и резултата е открит. Йордан Попов е този, който бележи първия гол в тази среща. 1-0 за символичните гости от Спартак. При правилно начало
за железничарите и възможност сега за отбора на Весени Станков да стигне и до второ попадение. Набраха скорост момчета на президента Росен Добрев след не особено убедително есен 2020 година. Отлично изпълнение. Ударът бе на Делян Илиев. 2-0 за Спартак в тази трета минута. Разбира се, още се е самото начало, така че не може да си правим някакви генерални изводи, но определено по-добре влизат в това дерби хамбалистите на Спартак, които повтарям още веднъж с сини екипи, срещу тях в червено и черно. Шампионът и носител на купата на страната Станислав Добрев отново стреля покрай вратата. Поне нещо рядко срещаме тук. Локомотив в собствената си зала да губи, макар и в началото на двобоя. Преди два месеца отново в ефира на B1B Action TV наблюдахме много трудно домакинство на железничарите срещу Пирин, Гоце Делчев. Като гостите вървяха почти през цялото време и едва в последните няколко минути успяха да направят обрат и да стигнат до успеха домакините. Сега продължително рейд на пивота на домакините. Не се получи обаче и тази атака. Там сериозно отказа се да стреля и нова грешка. Наистина прилично и виждам, че и продължава се увеличава количество на зрителите в залата. Надявам се да се напълни до края на двобоя. Отново Дилен Илиев, който си почива. Георги Стоянов по принцип е като с ролята на разпределител с номер 10, но сега му бе даден отдих. Отново Йордан Попов буквално бе туширан там от Николай Николов. Ударът на Делян Илиев този път премина покрай вратата. Възможно сега за бърза контра. Спуснаха в момента железничарите. Ще премине в постепенно нападение. Веселин Станков сега с персонални указания към Георги Стоянов. Пета минута от началото на двобоя. Локомотив Варна срещу Спартак. Варна 0-2. През последните няколко издания на това дерби си пожелавахме да се получи дерби. Сега Станислав Добрев връща едно попадение за Локомотив. 1-2. Повечето усрещите Локомотив взимаше превес още след края на първото полувреме и предопределяше крайният изход. Надяваме се днес да се получи една истинска здрава битка и по-достойния да победи. Със сигурност момчетата на Чавдар Чернев са пределно амбицирани да заличат така това негативно впечатление от първата загуба в последните 4 години на национално ниво. Докато пък един успех за Спартак със сигурност ще ги приближи още повече до заветната четворка. Продължава атаката на сините. Йордан Попов. Персонален сблъсък с Николов. Поредно 9-метрово хвърляне за Спартак. Грешка сега на Йордан Попов. Тансериус не се протегна и пресече това подаване. Все още имат възможност да организират атаката си. И намеса на Ерсин Хюсин. Но преди това има нарушение срещу Теодор Добрев. Именно и той ще изпърви първото 7 метра хвърляне от началото на двобоя. Веднага обаче вратарска смяна в състава на Спартак. Ерсин Хюсин отстъпва мястото си на Николай Петров. Да видим сега изпълнението на Добрев. С няколко лъжливи финта успя да излъжи Николай Петров и изравнява резултата. Седма минута на двобоя, Локомотив срещу Спартак 2-2.
дербито на 14-я кръг на републиканската хамбална група при мъжете. Живко Димов сега към Йордан Попов. Добро изпълнение отново на Попов. Втори гол за него и извежда сините напред. 3-2. Прекрасен Ерисин Хюсейн успя да блокира тук удара на Николай Николов и отново възможност за Спартак. Георги Стоянов бездържан. Явно това е някаква тактическа хитрост, мога да нарека, от страна на Веселин Станков, който за сега не използва Георги Стоянов. Така един от водещите реализатори, бих казал, в състава на Спартак в фаза атака. Отличен пробив тук на Живко Димов, добавка и две поредни много добри спасявания на Михаил Пенев. Силно започват и двамата вратари. Рикошет, добра намеса тук на Попов в защита. Сега и на Балчев, голмайстор на Локомотив е дарена кратка почивка. Постепенно нападение за Локомотив. 6-0 играят техните съграждани. И така бих казал, сравнително добре се справят за сега. Доста дълго продължи тази атака. Очаквам всеки момент да видя и пасив от страна на двамата рефери. Тансериус, но много добър финт. И обелязваме и неговия първи гол. Ново равенство, 3-3 в тази 9-та минута. Веднага обаче Спартак отговаря на удара с попадение на Владимир Няголов и отново излизат напред сините, 4-3. Отново Балчев сега се почува, явно и Чавдар Чернев, Висени Станков опитват така тактическо надхитране. Поне в този начален етап на двобоя. Двата отбора се срещнаха и в четвъртфинал за Купата на България. В залата на Първа езикова гимназия отново мач в нашия ефир. Ето железничарите се наложиха. Сега пропуск на Теодор Добрев по дясното крило. Опита се с Фалцово да намери и обратния далечен ъгъл, но топката премина над сглобката на вратата, пазена от Ерсин Хюсейн. 10-та минута на този двобой. Локомотив срещу Спартак, 3-4. Пълна е групата на Локомотив, 16 в Тимове Елис. С трима по-малко са Спартак. Георги Стоянов сега се отказва. Ново нарушение срещу и първи жълт картон ще видим сега. Да видим за кого, ако не се лъжа, за Гелин Найденов. Пасив е вдигнат от рефера Галин Караджов. Младен Белов също трябва по най-бързен начин да обстрелва от вратата. Това ще направи сега Георги Стоянов. И отново след рикошет топката залага Михаил Пенев, но за негов късмет мина встрани от вратата. Трябва да стреля пак и с помощта на градата. Отлично изпълнение на Георги Стоянов. Бележи пети гол и Спартак отново с две победения напред. Още и на загравката видях, че борът на Спартак излезе с по-добро настроение, докато след драматичната загуба в Габро, явно тонуса в Локомотив леко е поспаднал. Все пак няма как да отречем. Това е абсолютният хегемон в мъжкото ни първенство през последните няколко години. Сега Станислав Добрев отново. Втори гол за него, 4-5. Опитват се много бързо да изграждат своите атаки Спартак. И попадение на Йордан Попов. Трето за него. Силно начало за хамбалиста с номер 3. Син спортен екип отново 6-4 за Спартак. Интересно, интересно започва този двобой. Да видим как ще завърши, кой ще бъде по-щастлив.
Разбира се, не се изключва и равния резултат, но много рядко срещано по нашите терени. И сравнително добра е резултатност. 12 минути, 10 гола. Отново Станислав Добрев. Георги Стоянов сега блокира заедно с Йордан Попов. Но точно срещу двамата най-високи. Опита атака Добрев. Той е много опитен състезател, така че отново Станислав Добрев към Тансериус. Измъкна се и прекрасен Ерсин Хюсин, което дава допълнителна увереност на неговите съотборници. Живко Димов. Георги Стоянов ще стреля сега най-вероятно. Бе фаулиран миг преди това. 6 на 4 за Спартак и възможност за сините, ако успеят да завършат успешно атаката си, за първи път началото на двобой да победят с 3 гола. Делян Илиев. Отново невероятно изпълнение на Йордан Попов. Неудържиме играча с номер 3 в синьо. 7 на 4 за Спартак. Тази 13-та минута. Веднага обаче Локомотив отвръща на удара с голмайстора си Бранимир Балчев. Съдийски сигнал, нарушение именно на Балчев. Този път топката минава в страни. Отлично подаване към младия състезател с номер 8 Димитър Грозев, който веднага записа името сред голмайсторите и много бързо Локомотив върна две попадения. Вече 7 на 6. Само гол аванс за Спартак. След като поведоха с 3 попадения, яхте как само за 30 на секунди. Мощен шут на Георги Стоянов, право в ръцете на вратаря Ивайло Костов, който е заменил Пенев. Отлично подаване отново към Грозев. Две отлични контри на играча с номер 8 Димитър Грозев и равенство 7 на 7. Само за минута и малко повече Спартак инкасира 3 поредни гола. Виждам, че Веселин Станков се засили към съдийската маса. Едва ли ще вземе толкова рано тайм-аут, но опитва се по някакъв начин да спре устрема на съперника. Димов. Наистина до момента поне се получава истинско дерби. Така че оправдава мотото в битка за Варна. Димов отново към Йордан Попов. Вече разгадаха неговите приоми играчите в червено-черно. Да видим дали ще успеят да го блокират. Сега е той сбърка. И възможност за Локомотив за първи път от началото на двобоя да излезе напред. Отново Балчев. И попадението този път е за номер 14. Лазар Лазаров. Локомотив излиза напред в тази 15-та минута. Четири поредни гола за Локомотив и нито един за Спартак. Виждам, че Чавдар Чернев много емоционален край страничната линия. Така с езика на тялото показва как трябва да застане. Неговия възпитаник с номер 99 успя да реализира тук. Димов е това, номер 27, но преди това имаше сирийски сигнал и жълт картон за Лазар Лазаров. Втори в за сметката на Локомотив. Отново нарушение на 9-я метър на Теодор Добрев. Почти съм убеден вече, че при пропуск Веселин Станков ще вземе тайм-аут. Много добра агресивна защита на Локомотив. Пропусна сега Няголов и да, ето. Точно в този момент Веселин Станков трябваше да вземе след 4 поредни допуснати гола. Да видим сега как наставника на Спартак ще успее да вдигне своите момчета. В средата сме на първото полувреме. Локомотив срещу Спартак 8 на 7. Дербито на 14-тия кръг на мъжкото ни хандбално първенство. Още веднъж ще повторя голямата новина от преди няколко дни, че за първи път от 4 юни 2016 година Локомотив допусна загуба
след 86 поредни успеха. Но всяко начало си има и край, така че рано или късно тази серия ще да бъде спряна. След като Пирин преди два месеца бе на път да го направи, не успя, сега Чардафон го стори. Чардафон, воден от Христо Йордонов, също в подем. На четвърто място в момента с 15 точки, по 16 имат приятната изненада 8 Ловеч и Пирин Гоци Делчев. Казах, Локомотив е начало с 22. След тях с 12 на пето място е Спартак. На 6-то е Добружа и матч по-малко. Така че добружанци също може да ги причислим към отборите, които ще се борят. От тези 6 има 2, няма да попаднат в четворката. Добре започна Локомотив Горна Оряховица, но като че ли постепенно изпусна парата. Отново пропуск за Спартак. Виждаме, че играч в синьо лежи на терена. Долу да няма нищо сериозно. Най-вероятно ще се намеси тук медицински екип. Не видях да има някакъв тежък сблъсък. Живко Димов е това с номер 27. Да, изправи се. Ще напусне. На негово място Георги Стоянов. Виждам, че и президента на Спартак Росен Добрев сега е при него. Няма да се наложи после розна интервенция. При 8 на 7 Локомотив отново в постепенно нападение. Така след като избухнаха за около минута и половина и вкараха 4 гола. Успокои се малко темпото. Добрев към Теодор. Отново номер 5 към Тансериус Ню. Там добре се справя за сега Няголов. Много висок е Тансериус Ню. Ако налее още малко физически, сигурно няма да бъде лесна плячка за никой от противниковите играчи. Добра намеса на Ерсин Хюси, но добавка много важна. Тук отново за младия Митко Грозев. Трети гол за него. И 9 на 7. Но виждате каква метаморфоза. Пет поредни гола за Локомотив и от пасив 3 вече са напред с 2. Сирийски сигнал сега на Младен Белов. Зацикли нещо отбора на Спартак. Предполагам, че след това прекъсване сега са взели необходимите мерки. Отново хубаво да наделен Илиев, но добре се намеси вратаря Ивайло Костов. Продължава атаката на сините. Георги Стоянов измъкна се и въпреки намесата на вратаря бележи втория си гол и 8 за Спартак. Прекъснаха черната серия символичните гости. Отново Станислав Добрев с номер 30 се завръща на терена. Добра атака на Теодор Добрев. Втори гол за него. И 10-ти за Локомотив. Опитаха сега много бърза контра. Мартин Тодоров стреля, но намеса отново на Ивайло Костов сигурна възможност. И не пропуска Балчев от такава ситуация. Втори гол за Балчев. 11 на 8. Виждате колко бързо Локомотив вече дръпна напред с 3 попадения. Но при този динамичен развой три гола са нищо. Видяхте как бяха стопени само за около минута и 20 секунди. Навлизаме в 20-та минута на двобоя. От 14-тия кръг на хандболното ни първенство при мъжете, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Локомотив срещу Спартак 11 на 8. Отново Георги Стоянов и въпреки на места на вратаря, трети гол за него. И 9-ти за неговия тим. Преди сигнала изпълниха началният удар. Червено-черните. Стриктен е Галин Караджов. Не
Сега виждаме с номер 99 Теодор Димитров. Бе париран тук. Тан сериозно. Поредно 9 метра ухвърляне за домакините. И първи жълт картон на номер 13. Това е Здравко Славов. В синьо. Вратарска смяна е в състава на Спартак. Николай Петров на мястото на Ерсин Хюсин. Между другото, Спартак с един от отборите, които имат трима вратари на резервната скамейка. Третия е Емилиан Стефанов, който получи шанс за изява срещу Национална спортна академия преди седмица. Сега възможност за Спартак за така наречената разширена контратака. Няголов бе оставен непокрит на левия фланг, но никой от неговите съборници не го забеляза. И сега трябва да пробиват сгъстената отбрана през пивота. Отлично изпълнение тук на Димитър Стоянов. Първи гол за него и 11 на 10. Спартак отново се доближава до своя съперник. 21 минути, 21 гола. Консултация виждам сега между Весени Станков и Росен Добрев. Важен момент, дали Локомотив отново ще дръпне напред с два гола или пък Спартак ще изравни. Добре се справят в защита срещу мощния Галин Найденов тук. Станислав Добрев отново на върха на атаките. Той в ролята на разпределител. Показва, че може и да реализира. Теодор Димитров сега. Тансериус не бе избутан. Точно преди да стреля. Пасив е вдигнат и през ръцете на вратаря Петров. Отново Теодор Добрев се разписва. Трети гол за него. Възможно за сините сега нарушения. Без държан Здравко Славов. Добра игра в защита на Николов. Така след първоначалния силен штурм на Йордан Попов, позагуби се малко играча с номер 3 в синьо. Ето тък му в момента ме опроверга с този мощен удар, но от сглобката на вратата. Късмет за Локомотив тук. Много червено-черните напред. Сега избързаха Тан Сериус Ню. Не се разбраха с Теодор Добрев и предават владението на топката на Спартак. Почивка за Йордан Попов. Сега на типичното си място Георги Стоянов. На върха на атаката на Спартак. 24-та минута. 12 на 10 Локомотив срещу Спартак. Интригата остава. Надявам се и второто полувреме да бъде толкова интересно, колкото и първото. Сега отлично комбинация и гредата разходи се буквално топката по голенията. И така явно обаче е преминала. От тук нямам добра видимост. С попадението го записваме на номер 7 Мартин Тодоров. 12 на 11. Ядосва се Ивайло Костов. Така на няколко пъти вратаря на Локомотив докосваше кожното кълбо, но въпреки това то посещаваше неговата врата. 6 минути до края на тази първа част. В атака са червено-черните. 2 минути наказание. Първо от началото на двобоя за номер 25. Това е Димитър Стоянов, пилота на сините. И сега да видим как ще се справя човек по-малко. Неговите съборници. Балчев е този, който ще канализира действията към Добрев. Добро заставане Николай Петров. Няма да бързат сега Спартак, точно така. Ще спечелят някоя друга секунда, докато се върне техния съборник.
възможно най-дълго ще разиграват. Отново сирийски сигнал, не се получи. Тук и пропуснах една добра възможност. Хамбалистите на Спартак. Локомотив има малко повече от минута на разположение да реализира численото си преимущество. Отново вратарска смяна. Михаил Пенев се завръща. Наметател на Локомотив. За сега се бранят. Видях, че вратаря Костов е получил някаква травма на ръката. Отново Димитър Грозев. Много добро включване на младия хамбалист номер 8 за Локомотив. 13 на 11. Успяха да реализират едно попадение при числен превес. Дали им дали ще имат възможност да организират и още една атака. Топката е в Спартак. Самостоятелно тръгва напред Георги Стоянов. Наясно са с неговите изяви. Още 20 на секунди, предполагам, ще изчакат завръщането на своя съотборник, в случая Делян Илиев. Избързва обаче Георги Стоянов. Поне според мен можеха още няколко секунди да разиграват. Сега Локомотив още 5 секунди с човек повече. Отлично проби пред цялата защита на съперника и четвърти гол за Теодор Добрев. Бяха наказани Спартак тук за прибързаните си действия и добре материализираха численото си преимущество. Ето Спартак вече в пълен състав. 3 минути преди края на това първо полувреме Локомотив води на Спартак с 14 на 11. Добра атака. И отново за пореден път, този път Владимир Няголов. Макар и трудно, преодоляха вратаря Михаил Пенев с мъка, бих казал, топката. Много е в мрежата на червено-черните. 14 на 12. Виждам сега, че медицинският щаб наистина оказва помощ на другия вратар на Локомотив. На лявата китка има проблеми, Ивайло Костов. В момента е бинтоват. Балчев за сега е така по-пасивен от обикновено. Отлично изпълнение по лялото крило на номер 99 и първи гол за Теодор Димитров. 15 на 12. Не се разбраха, изпусна топката Живко Димов. Възможно за бърза контра. Без проблем за Балчев. Ето виждате какъв удар нанасят железничарите в края на това първо полувреме. Нова поредна грешка за сините. Възможно сега трима на двама са. Ще успее ли Теодор? Да, отлично изпълнение. Втори гол за него. И две минути преди края. Вече 17 на 12. Най-голямата разлика от началото на двубоя. Три много бързи попадения за Локомотив. Отбелязваме. След три непреизвикани грешки за символичните гости от Спартак и както и в предишните двобои между двата тима. Отново Локомотив ще излезе на почивката с добър аванс. Връщено попадение сега Делян Илиев. Отново опитаха бързо да разгърнат тази контра железничарите. Този път затворен бе Теодор Димитров. И сега пък Чавдар Чернев взима правото си на прекъсване. Минута преди края на това първо полувреме, при резултат 17 на 13, би трябвало да е доволен след така колебливото начало. Постепенно Локомотив намери така верния ритъм и играта си. Виждам, че продължава да се увеличава публиката в зал Владислав. Наистина получава се един истински хамбален празник тук в морската ни столица. Получава се и дерби. Много хамбални имена. Няколко от хамбалистите на Добруджа Добрич са тук. И други бивши играчи на Локомотив.
най-радостното, че има и много млади хора, подрастващи. Край на прекъсването. По-скоро, за да успокои обстановката, Чавдар Чернев за това прекъсване. Ще имат възможност да увеличат още предината си, малко повече от минута до края на тази първа част. Виждам сега треньора на вратарите Иван Иванов да дава указания на вратаря Костов, който получи медицинска помощ. Атака за Локомотив, Балчев. Отново той. Не бързат железничарите. Ще разиграят колкото може по-дълго. И този път доста неточно изпълнява Теодор Димитров, след като изпълни това упражнение два пъти успешно. 40 секунди до края, с Спартак ще има възможност да понамали пасива. Да се оттегли на почивката с по-малка разлика. Отлично изпълнение на Димитър Стоянов. Втори гол за него. Имат на разположение 20 секунди железничарите да отвърнат на удара. Опитният Станислав Добрев сега влезе. Но Балчев ще трябва да стреля. Отлично намеса на вратаря Николай Петров. И в този момент прозвучава и последния сарийски сигнал на това първо полувреме. Случая не, обаче ще има 9 метра ухвърляне. Именно то се оказа фатално за отбора на Локомотив в Габрово. Сега обаче Теодор Димитров с номер 99. Срещу него стена от шестима. Им ще успели да преодолее. Много трудно опита, много технично. Хълбочен удар покрай стената и топката премина покрай вратата. Така че това бе всичко за това първо полувреме в дербито на 14-тия кръг на републиканската ни хамална група при мъжете, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Локомотив срещу Спартак 17 на 14. След кратка пауза отново се връщаме тук за Владислав, за да проследим и второто полувреме на сблъсъка между тези два отбора.